приятели, аз съм Алекс. А пък аз съм Крис. Днеска ще снимаме Майнкрафт. Как ще оцеляваме? И сме на телефоните. Да. Хей, гайс. Ела да атакуваме дърветата. Окей. Ма ти за кой слизна? Не си излезна от сервера, окей. Отивам на друго дърво. Днеска направо ще ги разкъртим. Смятаме, че ще направим поне една къща. Ма по-бързо да цикаме на такова, нали? Първо да се направим къща, пък после ще му мислим на леглата и такива. Да преживеем поне една нощ, защото ще да убият зомбита. Или можем си направим къщичка на дърво, всичко става. А, така и си направим. Не, по-добре не. Що? Не бе, нищо. Не сега. Аз сега след малко ще се правя такова. Бразвачка. После те ще ми чупа гащичките. Както казва No Thanks, нали? То, между другото, No Thanks е доста готин печага. Много. Ай сега защо ми тук говорим за No Thanks? Да, си говорим за нас, че ние ще правим клип. Сега, като гледам, аз ще си направя... What the fuck? Гледайте ми моя скин, много е брутален. Направо. Не чак толкова, ама... Трябва ли ти брадва? Не, ще направя това. Аз пък си направих две брадви. Да си направя една брадвичка. Трябва да направя един съндък. За какво? Да си слагам нещата вътре. Мале, аз така не мога да играя, но ми не иска и яркостта. Много ми е тъмно. Брат, аз нали съм тук. Клипа днес ще е малко по-такъв малък, защото нямаме много време, ще излизаме с приятели на кафе. През нощта ще ходим в Дискотеките. в една дискотека с приятели. Ще е към Клипа 15 минути. към 15-20 минутки. Максимум 25. Да, максимум 25 минути. Дано ви хареса. Ние сега се стараем, оцеляваме като диви хиени. Все пак идва нощ, зомбитата пължат като... И аз не знам какво. Чакай, аз трябва да се върна при това да си направя малко такова. Направи си, трябва да почваме къщата най-скоро време. Ще излезат зомбитата и паяците. Ай, преработвай дървото и да такова и да правим къщата. Къде ще направим? Смятам за сега да е там, де са ми пушнали, нали, честа и това. Не, според мен е тук. Май първо да я поизчистиш, защото гледай колко трева има. Ти тръгвай да чистиш. Аз! Ти чисти, аз ще обира дърво. Едно и също. Напротив, моята задача не ми харесва. Значи имаме 51 дърво и 20. Преработи ли го дървото? Бяло и кафяло, да. Още ще продължа да копам, така ми се схаби това нещо. Аз тук изчиствам доста. Да, чисти. Няма лошо. Ще построим къща, ще отработим и ще спрем клипа. И утре най-евентуално ще продължим смисъл да правим, да продължим. Клипчето. Или ще направим ново. Втора част ще продължим. Скоро трябва да влезем и да се прехвърлим на компа да играем, в смисъл мултиплеер сервери на Майнкрафт. Не се струва. Защото има едни много яки да пакт, CMP, някакви такива супер яките човек. Яки са човека, ма надали. Ще успя. Аз тук събрах 7 сида от тия, дето ги копам. Взимай и събирай. Ще са ни от полза. По-нататък ще търсим айрон. Айде, къщата е готова. Аз почвам да я строя даже за преработено, чуде. Почвай да строиш, аз ще викнима, когато няма дърво. О, аз съм гладен човек. И аз много. Я отиди да убиш някакво прасе. Нещо напредно. Оф, аз сега направих много голяма. Имам 4 бучета. Оф, аз съм спойче. Защото ти бягаш. Аз бягам, да. Гледам Шит, бе! Какво? Но тъпо ми така, тук като има някакви сидо човек, ба си гадното. Като гледам човек, почва малко да смрачава, дай побързаш за къщата. Ще да
убиват зомбита и крипъри и такива работи. Къщата не е ли малко големичка? Мари да, ари, помагай, ти слагай. И вече не мога да бягам и останах с 3 бучета. Право чудесно. На мен ми свършиха дърветата. Какво правиш, бе? Да, сега ще ти дам Какво ще ми дадеш? дървета. Колко са? 11. Ето ти още. Колко са? 64 и 22. Оху! Къщата ще е по-яка и от... Не, базикам се. Направи Пак ще някаква стане готино, скромна. де. А? Направи някаква скромна. Не толкова богаташка. Не толкова хубава. Да има да оцеляваме по-нататък ще си направим още къщи. Ще ядете ли нещо? Не. Е така, да се връщаме към темите. Да се какви връщаме бяха. към темите, да строим къщичка. Къщата ще е от 2 купчета. В смисъл, нали, височина. За сега. Ей, батко, виж какво съм имал още. Още 64 дърва. Па няма лошо, бац. Опаланка, бързо строй къщата. Шит! Шит! Какво? Много тъпо се изложих тука. Майко, човек. Почва да строиш къщата, майче се смрачава. Не, още има време. Има друга. Трябва ни и торчовки. Явно тази игра няма игра с торчовки. Ще изчакаме до утре. Ще намерим малко така камък. Ще копаме надолу, ще намерим айрънче. Гайрънче. Не всяко правя. Това ще стане след няколко дена. Няма да стане след няколко дена. Няма да е днеска. Няма утре. Защото днеска няма да можем. И утре може би. Сори, хора, ама... Малко бавно ще се Учение, развиваме. да, малко има учение, работи. О, маля, аз паднах долу. Аз се изложих. Що? Строя някаква... Маля, човек, ти какво правиш, бе? Ти са устраден, наистина. Не, бе, строя покрив, нали казах скромна къщичка. Да. Ма за какво ни покриве? То няма да вали. Нали паяците се катерат нагоре. О, верно. А вратичка нещо, кой ще направи? Ей, имаш ли още? Имам, много имам, бе. Спокойно. Продължавам да копам дърва. Я ми дай малко такова. Ко? Дърва малко. Аз не мога да изляза. Чупи врата, бе, да си направим ето. Айде, аз направих вече 3 врати. Ето кажи. Ето тук. Окей, ай. Бега да слагам. Затворихте. Но сега... Виж Има къде е един честа. проект. Там има ли проблем да е честа? Нямам нищо против, брат, само за да... Се почва да строиш, имаш ли дърво още много? Имам 42 бяло дърво и едно преработено. Намерих овца, трябва да я убия. За? Опа, вече имаме... Изнасилия. Не, тихо. Без такива думички. Вече имам 2 такова. Хора, пишите в коментарите, които ще са под това видео. Дали гледате някои други, нали, ютубъри, като Никито, Shadow Hexa и някои такива. И най-якия, много яки. Има... Опа, батко, смрачава се. Баце, не сме готови с Ще продължим. шет. Щом трябва няма да ни е обработен. Деба! Маля, аз си на свършване. Аз съм на свършване. Имам горе-долу за още един ред дървета. Даже и за толкова няма. Явно ще продължим. И то тук има такова Въй. много Ти такова лошо. Мен малко ми остават. Малко! 9 дървета ми остават, паци. Ще трябва да се биеме. Няма как да не се биеме. Ще трябва да се биеме. Пак какво толкова? Една битка не може да издържим, нали? Ти имаш много дърво, бе. Дърво? Ти чуеш ли си да има много дърва? Ей, гледай какво стана са там.
Батко, се трябва да ходя до там ли, бе? Не мога да бягам. Върва кът баба... Не знам яско. Кът баба гънка върва. Някаква стара... Айде, аз падам в къщата. Мале, но тонове. Влизай в къщата и се готви за битка. С брадвите. Ама те, по принцип, брадвите сложат повече къпа. Майко, Крис. Видях крипър. Да спра ли зомбитата? Трябва аз да ги спра. В смисъл, сървър Я е ги мой. спри. Ще ги увелича. Не, бе, не ги увеличава, бе, човек.